чакай малко. Бастиена! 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 Ела да ти кажа нещо. Разбрах какво ти ядосва. Само, че ти мислиш, че съм се променил, но грешиш. Това беше един зъл дух, който добрият сър Колас махна. Вече съм друг! Ако вие, господине, сте било магиосното, аз все още съм. И като магия, срещу моята няма лек, ясно? Ами, Бастиена? Ами тогава слушай ни, бе, Бастиена! Това е най-добрия лек срещу всичко! Но както ти сам знаеш, братът създава много грижи. И ако към него се прибави неверен съпруг, то бедата става още по-голяма. Ами, щом си толкова непостоянна, прави каквото си поискаш. Добре поема нас обратно, ей горе там в замъка, ей горе там в замъка, да горе там в замъка. Графинята ще забравя.